И здравейте хора! Днес ще снимаме в един минигейм сервер, ще ви го покажем. Значи сервер се казва BG Gamers Craft. И сега ще покажа какви минигеймсове има и така. Ето, когато ви пусне в сервера, имате един компас. Ето цъкате с него на десния бутон и ето виждат всичките игри, всички минигеймсове. И най-яките са Hide and Seek, Splag, TNT Games, Paintball, Survival Games, Mob Arena, Jump и тук още една минигеймс, не я знам. Сърчето си е много готино. Значи, влизайте, както казах, тая е много готина. И TNT Games е TNT Run, Boss Spliff и така. Сега ето тук са олнерите и хостери, админи и всякакви има. Ако компасът ви се изгуби, цъкнете на тук, има фри компас, ето и си вземате примерно. Така, и си вземате. Така. Както казах, сърчето е много готино. Влизайте. В момента има малко хора. Сърчето го разбрах за него преди няколко минути, така да кажа. В смисъл, че е пуснато. И рестартнаха го. Аре хора, аз ще кача клипа. Бай-бай.